Тази година на 9 юни отбелязваме Възнесение Господне. Сред народа празникът е популярен с името Спасов ден. Празникът Възнесение Господне прославя момента, когато Исус Христос се възкачва на небето. Възнесение е 40 дни след Възкресението и винаги се пада в четвъртък. След смъртта и Възкресението си в продължение на 40 дни, Христос се среща с учениците си, за да им разказва за Божието царство. На 40-тия ден, придружен от тях и от Дева Мария, той се изкачва на Елеонския хълм до Ерусалим и оттам, пред очите на всички, се възнася на небето. Възнесението се приема от християнската религия за край на Христовия път на земята. Като изпълни определеното за нас и като съедини земното с небесното, възнесе се в слава, Христе Боже наш, без никак да се отлъчваш, но като пребъдваш неотстъпно, викаш на тези, които те обичат. Аз съм с вас и никой не може да е против вас. Свети Спасе, тебе молим, дай ни дъждец и росица, да се роди жито, просо, да нахраним сиромаси, сиромаси и сираци. Цитирах ви част от народна песен, с която старите българи са измолвали дъжд от Свети Спас. Здравейте, уважаеми зрители! В народния календар празникът Възнесение Господне носи името Спасов ден. Наименованието произлиза от думата спасение. Какви предпазващи, продуциращи и възкресяващи ритуали изпълнява нашият народ на Спасов ден, ще научите само след секунди. Останете да сме живи, да сме здрави! Както вече казах малко по-рано, наименованието на празника Спасов ден се свързва с спасение. В народните вярвания нощта срещу Спасов ден може да се донесе изцеление. Затова болните ходят за росен. Какво точно представлява този обред? Срещу празника болни от различни болести и бездетни жени отиват в гори и ливади, където расте лековитата билка росен.
Народът вярва, че от нея русалките си вият венци. Хората носят със себе си нова зелена стомна, нов пешкир, бъклица свино, пита хляб, печена кокошка или пешкир. Всичко това са дарове за русалките. Донесеното се закача на клоните на дървото, под което ще нощува болния. Наръсъмване болните стават мълчешком, поръсват с водата от стомната и с кришум влизат в селото. Вярва се, че така ще оздравеят. С пожелание от нас за здраве ще звучи и следващата песен в предаването. Народния календар 7-те четвъртъци след Великден се почитат против градушка. А последният от тях, Спасов ден, е свързан с култа към мъртвите. Според поверието на този ден,
се прибират душите на всички покойници, които са на свобода от Велики четвъртък. Роднините на покойниците раздават варено жито и хляб. Слънцето трепти, захожда до дъдухя ни, затваря. Да сме живи, да сме здрави, стана ясно, че в нощта срещу Спасов ден се ходи на Росен, а на самия празник до обяд близките на покойниците посещават гробовете им. След обеда обаче настроението рязко се променя и всички се събират на Мегдана. Играят се така наречените спасовски хора. Специфичното за тях е, че се изпълняват само на песни, без музикални инструменти. Традицията. Видяхме хоро на песен. Сега е време за загадката. И тъй като това е първия брой на Да сме живи, да сме здрави за месец юни, точно днес предстои да преминем през пълния регламент на рубриката. Ще започнем с припомнене на въпроса от май. Вървят гъски. Една отпред три води, една отзад три кара и две посредата стъпват. Колко са гъските? Верният отговор на загадката от май е 4 гъски. Всички, които дадоха точно този отговор на загадката, сега имат шанс за награда. Тук пред мен, изписани на листчета, са имената на зрителите, които през април се свързаха с нас и дадоха верен отговор. Сега всичко зависи от късмета. По регламент трябва да има само един награден. За майската загадка това е... Петър Петров от град Харманли.
Честито на Петър Петров! А сега следва новата загадка, ще я наричаме юнска. Колко поколения са споменати в поговорката? Щерко на щерка ми, иди кажи на щерка ти да викне щерка си, че плаче щерка й. Отговорите ви на въпроса за май очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Късмет!
ти спиш, омогляваш. Момците хоро играят, за тебе добро се каят. До тебе кой да се хване, та за ръка да те хване. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей. Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Днес няма да минем без честитка към именниците. На Спасов ден имен ден имат Спас и Спаска. Така че честит имен ден на всички с тези имена. И помнете, в името ви е закодирана идеята за спасението на човешкия род. Честит Спасов ден и на всички хлебари, шофьори, строители, хотелиери и цветари. Спасов ден е техния професионален празник. Пожелавам на всички, които работят в тези сфери, успешен бизнес и по-благоприятно бъдеще за тяхното професионално реализиране и развитие. Последното музикално изпълнение за днес е нашият музикален поздрав към всички празнуващи на Спасов ден. А следващия брой на Да сме живи, да сме здрави ще можете да гледате на 19 юни, когато ще говорим за 50-ница. До тогава!